Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. В Несебър арестуваха общински данъчен шеф за търговия с гласове за местните избори. В дома му са открити близо 200 000 евро. Бойко Рашков оглави Комисията за контрол на службите. Според ГЕРБ и ДПС, реформата и сливането на спецслужбите, след като се успокои обстановката в Украйна. Полша спира доставките на оръжие за Украйна на фона на забраната, която Варшава наложи на вноса на украинска селскостопанска продукция. В още от деня очаквайте специално интервю с българския еврокомисар Илияна Иванова. И още Хасан Азис след 20 години кмет на Кърджали. Здравейте, с новините в 18. Началото на изборната търговия изпревари началото на кампанията за предстоящите местни избори. В Несебър е задържан шефът на местни данъци и такси в общината с близо 500 000 лева. Как разследващите са стигнали до схемата толкова рано? Въпросът е към Иво Никодимов, който сега е на пряката ни линия. Иво. Добър вечер. Това, което можем да кажем е, че сигнала за подготвена търговия с гласове и причина да започне разследването, той се проверява от икономическа полиция в областната дирекция на МВР в Бургас и така разследващите стигат до Паскал Апостолов, като в, както каза ти, в негови имоти, основно в неговия дом, намират крупната сума пари. Според разследващите това е първия случай, в който толкова рано се стига до най-високите нива за разпределение на парите, с които ще се купуват гласове, но в същото време е и една от най-големите суми, предвидена за изборна търговия, която е установявана при разследване на подобен вид престъпления. Това, което научихме обаче преди минути, че Паскал Апостолов вече е на свобода. След изтичане на 24-часовото му задържане по закона за МВР, той е пуснат без да му бъдат повдигнати обвинения. Очаква се обаче това да се случи следващата седмица. Вижте още детайли в репортажа, който подготвихме заедно с Зоя Велинова и оператора Иван Ставрев. Задържаният шеф на местни данъци и такси в община Несебър живее в Равда. Вчера разследващите намират 185 000 евро в каса, която се намира в постройка зад къщата на Паскал Апостолов. Днес никой от близките му не пожела да говори с нас. Вътре има и ключове. В друг имот на Апостолов са намерени още 25 000 лева. Разследващите твърдят, че парите били предвидени за изборна търговия. Именно тези пари са предназначени за това, за склоняване на лицата да упражнят своето избирателно право. Предстои съответно установяване на неговото имущество, произхода на тези средства, как са достигнали до лицето, за кои групи ще бъдат предназначени, кои групи ще бъдат мотивирани да участват в този определен избирателен вод. На този етап не са открити списъци с избиратели, чието гласове да бъдат купени. Този път успяхме да стигнем до най-високото ниво, а именно до хората, които осигуряват средствата и ги разпределят на така наречените организатори на дилъри на закупуване на гласове. Можем ли да кажем, че един от лицата, които осигуряват средствата, е крупен собственик на не един хотелски комплекс в този район? Всичко, което кажем в момента, би попречило на разследването. В община Несебър твърдят, че в последните дни не са виждали Паскал Апостолов. Днес сутринта голяма. От днес сутринта голяма. Вчера беше ли на работа? Вчера не мога да се седа дали е било. И кмета ли го няма? Кмета го няма. Кмета отсъства. Разследващите са убедени, че освен Апостолов, в схемата има и други участници. Със сигурност ще има задържани и други лица, но на един по-късен етап. Към момента се провеждат разследвания в тази насока, установяване на връзки с други лица. Паскал Апостолов беше задържан за изборна търговия и ден преди местните избори през 2019, заедно с кмета на Несебър Николай Димитров и собственик на заведение и хотел в Стария град. Тогава градоначалникът остана в ареста, а Апостолов беше разпитан само като свидетел.
Това, което можем да припомним, че настоящият си мандат кмета на Несебър Николай Димитров започна арестуван. Той беше доведен през ноември 2019 година тук пред Общинския съвет в Несебър, за да положи клетва за мандата си под конвой и с белезници. Дали днешното разследване ще стигне до своя край, кога ще бъдат повдигнати обвинения и на кого, предстои да видим. Иво, благодаря ти. И пак с поглед към изборите, депутатите създадоха временна комисия, която да проучи всички факти и обстоятелства, свързани с сигурността на машинното гласуване. Предложението за създаване на комисията е на БСП и срещна подкрепата на всички политически партии, с изключение на двама депутати от Продължаваме промяната Демократична България, които бяха против. Комисията ще обърне специално внимание на възникналите съмнения при последните 4 избора. Това пише в мотивите на вносителите. В комисията ще има 12 народни представители, по двама от всяка парламентарна група, и ще бъде създадена за срок от 3 месеца. Заради войната в Украйна, сега не е време за сливане на службите. Това смятат от ГЕРБ, СДС, ДПС и ИТН. Възраждане също се обявиха против. След като Атанас Атанасов се оттегли от позицията на председател на Комисията за контрол над службите за сигурност заради отказа на ГЕРБ да подкрепи сливането на военното разузнаване и Държавната агенция разузнаване, Бойко Рашков застава начело на комисията. От ГЕРБ и ДПС днес се чуха призиви към Атанас Атанасов да размисли. Аз държа много на генерал Атанасов. Той знае аргументите му, лично съм му ги казал. Мисля, че той трябва да го преосмисли и да уважаван човек, информира го преди това, че ще го кажа. Ако господин Атанасов каже днес, че е готов да оглави която и да е служба, с две ръце го подкрепяме в парламент. Според мен, господин Атанасов, това е прибързано действие. Трябва ли да остане той председател на комисията? Според мен е да. Когато имаме законодателство, предварително договорени кадри и когато се модернизират службите, тогава може да има сливане, посочи Бойко Борисов. Според ГЕРБ, ДПС, Възраждане и Има такъв народ, не е сега моментът за сливане. Сега, по време на война, когато течат маса, надявам се, без да знам, операции по службите, заедно с нашите партньори, едно преструктуриране, сливане, под половин година не минава. Аз не съм казал, че съм против това да се случва. Да се случи в момент, когато може и обстановката е спокойна. Нагледахме се 2-3 години как се сменят служби, как се назначават генерали, какво се прави. Единият човек казва на неговия човек да му върне неговия човек. Поред мен в момента има при съседа война, не е времето за тези промени. Трябва да се изчака да се устрои обстановката. Сега едни структурни разбутвания на службите могат да объркат много. Те работят. Да, може би може да се надгради, но нека да се помисли технически с какво трябва в момента. Промени, сливания, след като войната приключи. По отношение на службите, целта на ППДБ е да обединят, образно казано, да разбият по този начин службите, но тях това не ги интересува, за да могат да премахнат сегашните директори, да сложат послушен техен, за да може да се изпълнят поредната точка от плана. Едно поредно прекрояване, което очевидно няма някакви мотиви, освен обслужването на интереси от това да ги вземем от този, да не ги командва този, да ги дадем на онзи, да сме ние там, а да не са тези. Със сигурност не е мотив, който звучи рационално. Комисията за контрол над службите за сигурност винаги е била председателствана на ротационен принцип. Сега, след оттеглянето на Атанасов, Бойко Рашков застава начело на комисията. България експулсира представителя на Руската църква в София заради шпионаж. Руски свещеници ще трябва също да напуснат страната. Преди дни стана ясно, че архимандрит Васян Змеев, заедно с трима руски дипломати, са били изгонени от властите в Северна Македония заради данни, че са руски шпиони. Освен архимандрит Васян, България ще трябва да напуснат още двама служители на църква Свети Николай Мириклийски, чудотворец, които са от Беларус. От ДАНС заявиха в съобщение до медиите, че с заповед на председателя им са наложени принудителни административни мерки – експулсиране, отнемане правото на пребиваване и забрана за влизане в Република България за период от 5 години. Мерките са наложени във връзка с извършена от тях дейност, насочена срещу националната сигурност и интереси на България. Установени са данни, че посочените лица са оказвали въздействие върху обществено-политически процеси у нас в полза на руските геополитически интереси.
От посолството на Русия изразиха възмущение от взетото решение. Те виждат опит да се скъсат отношенията между руската и българската православни църкви. Петима българи са обвинени в Великобритания в шпионаж в полза на Русия. Според британската прокуратура, трима мъже и две жени между август 2020 и февруари тази година са заговорничили с цел събиране на информация, предназначена да бъде пряко или непряко полезна за враг, с цел, която вреди на сигурността и интересите на държавата. Обвиненията са срещу 45-годишния Орлин Русев, 41-годишния Бисер Джамбазов, 31-годишната Катрин Иванова, 31-годишния Иван Стоянов и 29-годишната Ваня Габерова. Срещу Русев, Джамбазов и Иванова вече бяха предявени обвинения на 11 февруари тази година за притежаване на фалшиви документи за самоличност. Петимата българи са били арестувани от контртерористичното звено на лондонската полиция през февруари. Делото им ще се гледа пред съд в Уестминстър на 26 септември. У нас инициативният комитет за запазване на 3 март като национален празник внесе заявление в Народното събрание за започване на подписка за референдум. Организаторите ще разполагат с 3 месеца да съберат нужните подписи. Че сме абсолютно убедени в необходимостта 3 март да продължи да бъде нашия национален празник. Заявихме го преди 2 седмици. Просто материализираме това, което бяхме заявили. В събирането на подписи ние нямаме съмнение, защото целта е много и каузата е много надпартийна. Тя е общо национална, тя е народна. Няма нищо по-ясно и по-просто от това. Програмата е елементарна. Да не си даваме труда, да се тормозим още дълго време. Да оставим 3 март там, където си е, и толкова. Икономия на време, нерви, усилия. Задачата е много проста. И дано да стане. Протестът на Възраждане с искане за оставка на правителството блокира за няколко часа центъра на столицата. Членове и симпатизанти на партията се събраха по обяд пред сградата на правителството, където се обявиха за незабавни и предсрочни избори. След това се отправиха на шествие по булевард Цар Освободител към Министерството на отбраната, където поискаха оставката на военния министър Тодор Тагарев и хвърляха яйца по сградата. След това шествието продължи към паметника на Съветската армия, където протестиращите се бориха оградата и влязоха в сблъсък с полиция, която успя да ги изтласка. Малко след 15:30 привържениците на Възраждане блокираха за кратко Орлов мост, след което се върнаха пред Министерския съвет. Това е последната защитна преграда пред пълното унищожение на България и българския народ. Затова днес сме тук. Оставка, съд и затвор за управляващите национални предатели. Единственото нещо, от което се страхуват, това е българския народ. А Възраждане е единствената българска политическа организация в парламента. Няма други. И когато Възраждане започне да управлява, не казвам ако, а когато Възраждане започне да управлява, тези хора ще отговарят пред закона. С ескалирането на спора за вноса на украинското зърно, Полша обяви, че спира да доставя оръжие на Украина. Полският премиер Матеуш Моравецки заяви, че страната му се фокусира върху собственото си въоръжаване. Моравецки направи изказването часове след обвинението на украинския президент пред Съвета за сигурност на ОНЕ, че европейски държави помагат на Русия да изнася зърно. Приоритет на Полша става собствената отбрана, обяви полският премиер. Повече няма да прехвърляме никакви оръжия на Украина, защото ние самите се въоръжаваме с по-модерни. Съсредоточаваме се върху бързото модернизиране и въоръжаване на полската армия, за да стане тя една от най-могъщите сухопътни армии в Европа, и то в най-кратки срокове. По-късно говорителят на правителството уточни, че предварително договорените доставки за Украина ще бъдат изпълнени. До сега Варшава е изпратила на Киев 320 танка от съветската епоха и 14 изтребителя МиГ-29. Според полските медии, вече няма какво да се доставя на Украина. Отношенията между Варшава и Киев се изостриха през последните дни заради отказа на Полша да внася украинско зърно. Подобни позиции заеха също Словакия и Унгария. В отговор на решенията на трите държави, Киев е подал жалба до Световната търговска организация. Ескалацията в отношенията между Варшава и Киев настъпи с речта на украинския президент.
Тревожно е да видим как някои от нашите приятели в Европа подкопават солидарността и създават политически театър, правейки трилър от доставките на зърно. В отговор на изказването, полското външно министерство превика украинския посланник. С такива думи Украина отблъсква ръката, която й помага. Мисля, че много поляци днес изпитват чувство на несправедливост и разочарование. Говорителят на украинското външно министерство призова Полша да загърби емоциите. Олег Николенко заяви, че Украина е предложила на Полша конструктивен път за разрешаване на проблема с зърното. Следващия месец в Полша има парламентарни избори. Управляващата партия, която е разтърсвана от корупционен скандал, има голяма подкрепа сред земеделците в страната. Нарушено примирие в Нагорни Карабах. Рано тази сутрин в главния град на областта са чути изстрели. Все още не е известно дали изстрелите са от страна на Армения или на Азербайджан. Часове по-рано азерският президент Илхан Алиев обяви, че страната му е възстановила суверенитета над Нагорни Карабах и че железният му юмрук е потушил идеята за отцепване на планинската област. Във вторник Баку съобщи, че започва настъпление срещу арменски сепаратистски сили. Ден по-късно двете страни постигнаха споразумение. Въпреки това над 5000 цивилни, предимно етнически арменци, бяха евакуирани днес от руска миротворческа мисия. Съобщава се, че хората са настанени удобно и им е предоставена храна. Компанията на Илон Мъск за мозъчни импланти получи разрешение да набира пациенти за първите тестове върху хора. Оценка, направена от независим борд, е дала зелена светлина на процеса по търсене на хора с парализа, които биха искали да се включат в проучването, което ще продължи 6 години. На участниците в експеримента с помощта на робот ще бъде имплантиран чип близо до мястото в мозъка, което контролира движението. Според компанията, първоначалната цел е да се даде възможност на хора с двигателни проблеми да контролират курсор на мишка или клавиатура само с мислите си. Ако резултатите са добри, чиповете значително ще улеснят лечението на състояния като затлъстяване, аутизъм, депресия, шизофрения. През май компанията получи разрешение за изпитание на чипа върху хора от Федералната агенция за контрол на храните и лекарствата. Тестването върху животни се проверява заради потенциалната възможност за нехуманно отношение към тях. Така се разделяме. Следва още от деня. Довиждане от екипа ни. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.